Пет умения, които винаги ще ви носят пари. Когато имате умения, това ви прави подходящи за нова работа, където и да сте. Пазарът на труда непрекъснато се променя и работодателите се нуждаят от хора, които могат да решават проблемите на техните организации. Притежаването на множество умения ще ви направи търсени специалисти на пазара на труда. Ако имате работа, помислете за освояване на умение, което да подпомогне кариерата ви. Разностранното умение ще бъде плюс за вас в разгара на конкуренцията от други хора. Има постоянно подобрение в технологиите. Технологичният напредък се нуждае от хора, които са квалифицирани и са в крак с новостите. Ето защо ученето е непрекъснат процес и трябва да отправите предизвикателство към себе си да се включите в дейности, които ще ви бъдат от полза в дългосрочен план. Освен това, тези, които нямат план Б, са склонни да страдат повече. Например, замисляли ли сте се какво бихте направили, ако изведнъж загубите работата си? Никой не иска да остане без работа, но понякога това се случва поради обстоятелства извън нашия контрол. Ето защо освояването на умения трябва да е задължително за всеки човек. Проблемът с безработицата може да бъде решен, ако хората имат нещо което могат да предложат срещу пари. Например, за тези, които предлагат консултантски услуги, техните умения са много търсени и те се радват на добро заплащане за стойността, която предлагат. Когато става въпрос за получаване на доходи, някои хора се озовават на върха, защото могат да правят изчисленията си добре. Не става дума за тяхната личност, а по-скоро за предвидливост и правилно планиране. Ето защо днешното съдържание е специално създадено да ви запознае с уменията с високи доходи. Уменията с високи доходи са унези умения, които могат да ви спечелят повече пари на пазара. Подолу ще намерите пет умения, които да научите, а в края на това видео има и бонус. Не пропускайте да харесате, споделяте и коментирате в секцията подолу. – дигитален маркетинг. Специалистите по дигитален маркетинг са лицето зад разпознаваемостта на марката. Те са отговорни за това компанията и нейният продукт да бъдат известни на избрана аудитория. Дигиталните търговци работят за бизнеса, независимо от индустрията. Някои специалисти по дигитален маркетинг работят като сил-менеджери те използват уменията си в търсачката, за да подобрят стойността на компанията в очите на нейната аудитория. Всеки може да стане специалист по дигитален маркетинг, защото умението може да се научи и усвои. Моля, имайте в предвид, че повечето специалисти по дигитален маркетинг работят ръка за ръка с създателите на съдържание. Дигиталните търговци се нуждаят от съдържание за своите маркетингови кампании. Копирайтинг това е жизнено важно умение и може да ви спечели добра сума пари. Копирайтингът включва използването на писмени думи под формата на копие, за да накарате хората да предприемат определено действие. За да бъде ефективно, съдържанието трябва да бъде убедително. Ако имате дарба да пишете, това е умение, което можете да помислите да развиете. Ако обичате да разказвате истории, можете да използвате тази ваша страст, за да я развиете. Уеб-дизайн Когато видите визуалния аспект на даден уебсайт, имайте предвид, че това се прави от уеб дизайнер. Те могат да направят това, защото са креативни. А индустрията за уеб дизайн се разраства много бързо, защото собствениците искат техните уебсайтове да бъдат преработени и да изглеждат попривлекателни за тези, които посещават уебсайтове. Ето защо, ако харесвате дизайна на уебсайтове можете да помислите за кариера в уеб дизайна. Можете да провеждате разговори с клиентите си онлайн. Трябва да доставите своя резултат според вкуса на клиента. Софтуерно инженерство Софтуерните инженери се наричат още разработчици на софтуер. Те отговарят за създаването на компютърни системи и приложения. Освен това те разработват програми, които могат да решават проблеми. Със своите възможности те работят със системни анализатори и програмисти. Ако се интересувате от анализиране на нуждите на потребителите, можете да разгледате софтуерното инженерство като кариера. Можете също така да използвате умението, за да предлагате консултантски услуги на други хора. Търсенето на това умение нараства непрекъснато. Управление на проекти. Много хора се нуждаят от менеджери на проекти които да им помогнат да планират и изпълнят проектите си. За да бъдете добър менеджер, добрите комуникационни умения са от съществено значение. Това е така, защото управлението на проекти може да бъде вълнуваща и предизвикателна кариера. Повечето компании се нуждаят от менеджери на проекти, защото имат проекти за изпълнение. И успехът на тези проекти често определя напредъка на компанията. Ако не искате да работите за компания, Можете да работите на свободна практика. И вашите приходи ще се основават на договор. Не забравяйте обаче, че трябва да приложите много умения и процеси, за да постигнете конкретен резултат. В тази област е важно да имате ментор, който да ви разкаже за своя опит. Бонус. Анализ на данни. Това умение включва инспектиране, почистване и моделиране на данни с нагласата за събиране на ценна информация. С извлечената информация организациите могат да вземат по информирани решения въз основа на фактите. Например, за да могат банките или други компании да имат персонализирано взаимодействие с клиентите, те се нуждаят от помощта на анализатор на данни. Това умение може да се научи и нямате нужда от диплома, преди да започнете обучението. Умението е много търсено, защото всеки собственик на бизнес трябва да генерира данни и да ги обработва в разбираема форма. В заключение, когато следващия път обмисляте нещата, които да направите, уверете се, че сте включили освояването на ново умение. По-важно от освояването просто на ново умение е да изберете правилното умение, което е от съществено значение за оцеляването. И когато най-накрая сте готови да научите новото умение, не пропускайте да изберете това, което ще ви донесе повече пари. Можете да обмислите да научите повече неща за продажбите. Продажбите са едно от най-добре платените умения в световен мащаб. И най-важното е, че не се изисква специален сертификат или образование. Компаниите ще ви найемат, ако знаете как да продавате, защото имат нужда от хора, които могат да сключват сделки преди края на годината кое умение за високи доходи освоявате вие. Уведомете ни в секцията подолу. Не пропускайте да харесате и споделите това видео. Ако това видео ви е харесало, можете също да прегледате 15 печеливши умения, които правят хората финансово стабилни.